до мен е, бих казал, най-новия старши треньор на Чавдар Бяла Слатина за едно първенство, господин Ромил Жотев. Всички го помниме като старши треньор. За съжаление не можа да изкара първенството, не по негова вина, поради финансови причини, начало на Комминьор Берковица. Господин Жотев, добре дошли в град Бяла Слатина. Доколкото ми е известно от клубния президент господин Костов, вие сте дошли на пожар, след като вашите предшественици напуснаха клуба 2 дена, 3 преди гостуването в Симитли, така че се падна на вас да вадите кестените, както се казва в Берковица, има доста такива вкусни кестени от огъня. Как всъщност се развиха нещата и защо вие като млад футболен специалист приехте тази оферта, тази нелека задача да застанете начало на ПФК Чавдар Бяла Слатина? Значи всичко се разви много бързо, за часове станаха нещата. Господин Костов ми се обади в сряда, срещнахме се, за 5 минути така се разбрахме. И в четвъртък бях тук, още така обстановката ми е малко непозната, така и футболистите. Знам, че Бяла Слатина е един футболен град, разполага с добри футболисти, млади, и за мен е удоволствие да работя с млади хора. Подписахте ли професионален договор с ПФК Чавдар? Защото знаете, че за да седнете на резервната скамейка на ПФК Чавдар, независимо дали са домакини или гости, вие трябва да фигурирате официално в протокола на дадения двубой, а още повече, че трябва да имате и необходимия лиценз. Да, подписах договор, притежавам А-лиценз, така че всичко от това естество е нормално. И да разсеяме клюките. Вярно ли е, че господин Ромил Жотев, идвайки от Берковица, е довел също, както ти си свободен, да упражняваш професията си където пожелаеш, така и от бившите ви възпитаници от Комминьор, които са свободни агенти, сте довели в Бяла Слатина. Това се шири налево и надесно. Значи футболистите, които дойдоха от Комминьор, дойдоха преди мене. Това са добри футболисти, аз ги познавам добре. Не съм ги аз довел, аз може би така съм ги препоръчал, но така се радвам, че отново ще работя с тях и както с всички останали, които са тук. Вие бяхте в Симитли. Показателен е факта, че макар и без тези 5 основни футболисти, които напуснаха след двамата наставници Бойко Величков и Ивайло Петров Пифа, това е техен проблем, няма да го коментирам. С това, което разполагате вие вече като нов старши треньор на Чавдар, виждате ли потенциал, след като много трудно Чавдар загуби в Симитли само с 1-0 и то с гол още в 24-та минута? Смело мога да кажа, че отбора в Симитли, особено през второто полувреме, игра добре. И така мал шанса ни попречи да си тръгнем с нещо оттам. Трудно ще бъде, защото така са излезли няколко основни футболисти, които са играли през първия полусезон, но това е, нямам избор, свободни футболисти в момента няма. С това, което разполагаме, с това трябва да се справяме. И един последен въпрос. Какво ще правиме срещу Чавдар Етрополе 22-и последен кръг преди тегляне на жребия по Бергер за третата среща между отборите в източна западна Б група? Нас не интересува западната, в която е Чавдар, Ботев Враца от региона и Ботев Криводол. Две мнения по въпроса няма. Значи излизаме в сряда 17 часа, от първата до последната минута да гоним само и единствено 3 точки. Имате ли помощник? Да, тук да работя с местно момче. Имате предвид Светлин Савчев? Светлин Савчев, да, който така е отново млад човек и така удоволствие за мен да работя с млади хора. Ромиле, не е тайна, че сме приятели, няма да говоря вече на вие, след като те представих. Екипа на Рава Спорт пожелава на Ромил Жотев като млад наставник, трудолюбив,
Дай Боже, Чавдар Бяла Слатина да постигне един невероятен успех в края на шампионата, след още 11 не броя последния други ден срещу Чавдария Турполе и, разбира се, достойно май месец да честваме 90 години организиран футбол Бяла Слатина, община Бяла Слатина. Благодаря за пожеланията и така искрено се надявам с моето пристигане тук така да постигнем резултати и така да бъдем в края на сезона всички доволни от класирането и показаното на терените.